Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Докладът на Европа и българските работи. Тук е министър Десислава Ахладова. Какво става с левицата? Тук е Георги Свиленски от БСП. Кое движи българската политика? Андрей Райчев и Стойчо Стойчев са в студиото. Обединена Германия 30 години по-късно ще видите и посланник Кристоф Айхорн. В началото няколко думи от нашия екип. Какво е Панорама? Тя събира в едно студио хора с различни мнения от различни части на политиката и обществото. Събеседниците отговарят на въпроси и влизат в диалог, дори във времена, в които диалогът изглежда невъзможен. Какво има в предаването, решава екипът, като следва общовалидни, професионални принципи. Не сме безгрешни и търпим критика, но сами взимаме решенията и носим отговорността за тях. Така е било и така ще бъде, поне докато ние правим Панорама. Независимо от намеци, заявления, ултиматуми, блокади и намеси, откъдето и да идват те. Съжалявам, че губя на времето на зрителите с А и Б на професионалната журналистика навсякъде по света, но просто се питам, има ли някой интерес тези правила да бъдат атакувани? А сега Катя Тодорова задава няколко други въпроси за журналистиката. На кого ще видите сега? Различни са. Не се страхуват от неприятности. Дразнят. Не всички ги обичат. Отутре Силвия Великова и Петър Волгин започват политически некоректно. Ново предаване в Националното радио. Единият в събота, другият в неделя. Във време, когато понякога си казваме, че журналистиката е изчезваща, а задаващите въпроси – аутсайдери. Обещават да ядосат много хора. Аз? Вярвате ли в принципа, че собствената свобода е важна толкова колкото и на другия? Да, така е. И затова аз не споделям опитите някой да бъде обявен за враг, само защото не споделяш неговите разбирания. Между прочим, аз надявам, че това ще бъде и ще си проличи от нашето предаване. Не планирам да говоря само с събеседници, с които се чувствам комфортно. Напротив, смятам, че трябва да говорим с всички събеседници и да чуваме всички гледни точки, стига да не се стига до крайности. В съвременното общество, макар че то претендира да е много толерантно и много демократично, всъщност много по-често срещната тенденция е ти да отричаш тотално всеки, който мисли различно от теб. Това не важи само за журналистиката, за всички сфери важи. И всеки, който изрази малко по-различно мнение, всеки, който изрази политически некоректно мнение, моментално бива заклеймен като популист или националист или някакъв краен русофил, елемент. Русофоб. Да, който трябва да бъде тотално изключен от и прочистен от публичното пространство. Затова аз се надявам, че в нашето предаване политически некоректно ще има всякакви гледни точки, включително и на хора, с които ние не сме съгласни, защото именно така се прави една истинска медия. Две противоположни пристрастия правят ли една истина? Ами истината никога не е една. Истините са най-различни и това е хубавото, защото ако се опитваш да наложиш една единствена истина, стигаш до едно състояние, което се нарича тоталитаризъм. Така че, когато търсиш истината, е по-добре. А когато имаш две гледни точки, които търсят истината, е по-добре, отколкото ако имаш само една гледна точка. Зависи кой преценява, че става дума за две пристрастия. Може да бъдат две позиции, които в течение на разговора да се окаже, че не са на двата полюса. Истината е истина. Фактите са факти. Имат и фенове, и врагове. Щастието да работят в медия, където солидарността и свободата се държи на гръбнака на поколения журналисти. Аз, когато съм пред микрофона, съм опозицията. Независимо от това, кой е отсреща. Приемам и хората, които ме харесват, и хората, които не ме харесват, като признание. Коя политическа коректност е най-голямото лицемерие според вас?
Може би най-голямото лицемерие е това, когато хората с власт твърдят, че се ръководят единствено от интересите на народа и че служат единствено на народа, при положение, че всички ние знаем, че не е така. И според мен една от задачите на журналистиката е да демаскира това лицемерие, където и да го срещне. И не само на управляващите, и на опозицията, защото напоследък имаме достатъчно примери, когато виждаме такова лицемерие и хора, представители на опозицията. Тоест, трябва да се демаскира лицемерието, независимо от това откъде идва. Ще осъзнае ли политическата класа, че имат нужда от независими медии, а не медии-бухалки? Много трудно. Значи през тези 30 години ние сме наблюдавали безброй войни между властта и медиите. Наблюдавали сме безброй случаи на уволнявания на журналисти, на закриване на предавания, на закриване на медии. Аз вече почти не вярвам, че властта може действително да разбере, че е по-добре да има срещу себе си критични, отколкото послушни медии. Защото послушните медии не са ти добър съюзник. Послушните медии могат да ти създадат някакво временно чувство за величие, но в момента, в който твоята власт започне да се клати, тези медии ще се обърнат срещу теб и ще те захапят така, както не са те хапели никога някогашните ти уж врагове, а всъщност критици. Така че властта има необходимост от критични медии, дано в някакъв момент да започнат да го осъзнават. Аз обаче си мисля, че имаме нужда от критични медии преди да очакваме от властта да ги разпознае и да ги уважава. И този процес е като скачени съдове. Медиите позволихме да ни превръщат или в бухалка, или в обслужващ инструмент. И политиците видяха, че така е удобно. Така че да не се фиксираме само в политиците, които живеят комфортно, защото не им задават въпроси или защото ги показват от към хубавата страна на камерата, а да си дадем сметка колко ние сме настойчиви да искаме да ни бъде признато правото да питаме, да бъдем допускани до политиците, защото в момента следим какво се случва в парламента и видяхме, че журналистите бяха допуснали до футьойлите, а не до депутатите. Това не е допускане. Така че до голяма степен това може да се промени и при повече настойчивост от нас като журналисти, от всеки един от нас. Аз вярвам в това, че тази журналистика, която не се притеснява да изказва крамолни мисли, ще продължи да съществува без значение от натиска, който и се оказва. Това, че излъчваш наживо един брифинг или едно изявление, например, от джипката му, не е журналистика, защото там ти нямаш възможност пълноценно като журналист да от теб да зависи как върви този разговор. Даже това е доста разобличаваща журналистика, защото показва до голяма степен какво е нивото на питащите. Светът днес живее във Фейсбук, в бедствие от фалшиви новини, недоверието в авторитети, обяснението, че всички световни беди се дължат на Тръмп, Путин, Бил Гейтс или илюминатите. Говорим си за това какво ни очаква в свят, където никой не вярва в никого. Но всички искат да разбият статуквото. Важи и за това, което ни се случва тук. Защото фалша се усеща. Колкото и да се опитваш да го правиш силен, той неизбежно пробива и става ясно на това грозно лице на неистината. Така че, дори ако вземеш настоящите протести последните 3 месеца, те са протести, дори не толкова срещу конкретното управление, те са протести срещу тази неистина. Срещу това нежелание да бъде чут гласа на хората и срещу този опит техния глас да бъде заглушен. Затова си мисля, че във всяко общество има съпротивителни сили, които винаги ще се бунтуват срещу лъжата. Мисля, че през последните години и през 2013 и през 2020 сега сме свидетели на протести именно в името на справедливостта и срещу опита да бъде налаган по непрозрачен и задкулисен начин една или друга фигура. Забележете доклада, който Европейската комисия ни съобщи в сряда, отчиташе до голяма степен от случващото се в България през тези протести. През недоверието, което хората имат и през съмненията, че в държавата се въздава справедливост. Съпротивата е характерна черта на мислещия човек. Ако не се съпротивляваш, значи си умрял. И понеже едно общество не може да си позволи да умре, то винаги ще се съпротивлява. Да си дадем сметка, че има достатъчно критична мисъл и достатъчно много хора, които правят причинно-следствени връзки.
мисленето му е спасението. Сигналът за учебна тревога на гражданска защита измисли финала на това интервю. Всъщност, проблемът с мисленето си е истинска тревога. След европейския доклад за правосъдието, тук е Десислава Ахладова, министър на правосъдието. Здравейте! Здравейте! Сега, прави ми впечатление, че от вчера, даже от този ден, вие наричате доклада упорито обективен. Това означава, че признавате всички критики вътре в него, нали така? Точно така. От обявяването на доклада аз твърдо застанах на позицията, че той е обективен. От една страна той признава реформите, които правителството прави през последните години, но от друга страна посочва какво още остава да направим. Да, обаче като се добави и проекторезолюцията, която още не е станала резолюция, но е проекторезолюция от вчера в Европейския парламент, има усещането за жълти и червени картони за правителството. Не е ли така? По никакъв начин не бих казала, че по този начин се дава жълт или червен картон. Само за сведения ще кажа, че този доклад в общата си част критикува голяма част от държавите. Тоест, фокуса не е върху България, върху корупцията България, върху правосъдната система на България. Критикуват се държави като Малта, Кипър, Люксембург, Хърватия, и във всички тези държави също има какво да се желая. Да, обаче при нас критиките сякаш са повече. Не съм съгласна с това, че в България критиките са повече. Ще ви дам един съвсем прост пример. Относно правосъдната система. Извадила съм какви са критиките. В Ирландия, в края на 2019 година, е създаден независим съдебен съвет. От кога ние имаме независим съдебен съвет? 2015-2016, знаете, с измененията на ЗСВ и Конституцията, се раздели Висшия съдебен съвет. В Холандия се предвиждат реформи, които ограничават влиянието на изпълнителната и законодателната власт при назначаване на върховни съдии. Как се избират върховните съдии в България и от кога? Така че това са малка част от примерите, които всъщност показват къде е България. И България не е много по-различна от другите европейски държави. Обаче, госпожо Ахладова, решавате ли реално проблемите, за да се промени оценката? Например, защо до сега не решихте въпроса с безконтролността на главния прокурор и как той да бъде контролиран? Колко пъти този въпрос се поставя и колко пъти вие отлагате някакво решение? Вижте, по отношение на разследването за главния прокурор, в 2019 година правителството е предприело много действия. На първо място Министерство на правосъдието изготви законопроект. Този законопроект беше консултиран с Венецианската комисия. Представители на Венецианската комисия изразиха своето становище и своята загриженост, че в законопроекта, освен главния прокурор, са включени и другите двама председатели на върховни съдилища. Това беше заплаха според тях за независимостта. Затова съобразихме се изцяло с становището на Венецианската комисия и внесохме в Министерски съвет, а след това в Народното събрание, друг законопроект, който отразява препоръките. Имаше съмнения във връзка с това, може ли съответно прокурорите да извършват разследване с оглед методическите указания и надзора за законност, които дава главния прокурор. Именно за това попитахме Конституционния съд. Със свое решение от 23 юли 2020 година Конституционният съд се произнесе. И в момента това, което предстои, е отново да попитаме Венецианската комисия след това решение на Конституционния съд, което даде вече някаква насока на законопроекта. Имам чувство, че третирате тая Венецианска комисия като арменския поп. Непрекъснато я питате, а после избирате на кое, от това, което каже тя, да изпълните. Напротив, в период от 2015 година до сега България много последователно е следвала всяка една препоръка на Венецианската комисия и, разбира се, на ГРЕКО. Става въпрос за това, че понякога липсва консенсус. Консенсус в Народното събрание за изменение на разпоредбите по отношение, да речем, на Конституцията. Защото какво ни каза още 2015
Венецианската комисия каза ни, че е добре да бъде разделен съответно Висшия съдебен съвет на два независими органа. Да, но в този момент нямаше този политически консенсус. Сега обаче обществото ни сякаш е озряло за това. Добре, правителството обаче трябва да води борбата с корупцията и антикорупционните органи. И там няма пробив. Напротив, какво? Европейската комисия приветства реформата, която беше извършена в антикорупционното законодателство, като цитирам буквално: институционалната рамка на България, която доведе до подобрено сътрудничество между властите. Докладът констатира, че новите реформи осигуряват публичен достъп до декларациите и акцентира върху рамката, която е създадена. Те виждат, че няма осъдени. Те виждат, че няма реално осъдени. Дайте малко време и на специализираните съдилища, които създадохме само преди 2 години, и на специализираната прокуратура да има осъдителни присъди. Не може, това е един процес, това е една реформа, която не може да стане от днес за утре. Въпросът е дали има желание, както например в случая с медиите. Защо? Има ли решение на въпроса с независимостта, свободата и финансирането на медиите? Вижте, България е една от малкото държави, която е предприела абсолютно всички законодателни регламентации по отношение на декларирането на собствеността на медиите. Аз не зная дали има в Европейския съюз друга държава, която да има такова законодателство. Обикновено медиите се декларират първо в търговския регистър. Има закон, който всъщност предвижда медийната собственост да бъде прозрачна и да се декларира. Освен това, има регистър в Министерство на културата, който също декларира собствеността на медиите. Има и два контролни органи. СЕМ и Комисията за защита на конкуренцията. Въпросът е дали има воля? Воля има и тя е показана от правителството. Госпожо Ахладова, вие толкова се радвахте, че това наблюдение пада миналата година и сега изведнъж се оказа, че не пада, а става още по-страшно. Защо създадохте това усещане, че Европа е с вас, като очевидно тя има критики? 2019 година, когато излезе последния доклад по механизма за сътрудничество и проверка, той ни каза много ясно две неща. Първото от тях е, че всички 6 показателя по механизма, които се наблюдаваха от създаването на този механизъм до настоящия момент, са изпълнени задоволително. Тоест, Европейската комисия счита, че тези 6 показателя не трябва да има допълнителни усилия на правителството в тази област. Други доклади не са били изготвени от Европейската комисия. На 3 месеца преди това идваха мисии на Европейската комисия, които да оценяват положението в България. Повече от 1 година обаче Европейската комисия не е работила с правителството по отношение на механизма на сътрудничество. Какво се чакаше? Чакаше се Европейската комисия да вземе становището на Европейския парламент и съответно на съвета. Европейския парламент, само да довърша, извинявайте, Европейския парламент даде своето становище с едно писмо, което каза, че механизма следва да отпадне. Съвета все още не се е произнесъл и чакаме това решение. Това е действителната обстановка. Защо продължавате с обречения проект за нова конституция, след като е абсолютно ясно, че няма да съберете мнозинство и просто явно тупкате топката до изборите? Проектът за нова конституция в главата за съдебната власт предвижда много важни неща, които много отдавна европейските институции ни повтарят. Ма те няма да минат. Няма как да мине. Защо продължавате сега днес включително да го обсъждате? Вижте, това дали ще мине или не зависи от политическия консенсус, включително и от консенсуса в обществото. Всички ние казваме, моля ви, съобразявайте се с европейските институции. Нека съдебната система да бъде независима. Ами тези, които твърдят и искат съдебната система да бъде независима, нека да подкрепят проекта за нова конституция, където се изпълняват 7 препоръки на Венецианската комисия в частта за съдебната власт. Те казаха, че няма. Аз надявам в хода на дебата да подкрепят. Това реална надежда ли или тупане на топката? Реална надежда, защото нямаме друг път. Някои от промените няма как да станат без промяна в Конституцията. Една дума на края, на фона на всичко това, вие разбирате ли защо хората протестират и искат справедливост и правосъдие? Хората в цяла Европа и в цял свят протестират и искат справедливост
искат да няма корупция и това е едно демократично право на всеки български гражданин. И аз като гражданин се надявам наистина да постигнем добри резултати в борбата с корупцията. Така че основателни са тези искания на хората, които протестират отвън. Казвате, че са основателни. Георги Свиленски, заместник. Може ли един въпрос, госпожо министър, може ли задам? Да. Разбира се. Някои от нещата, които казвате, звучат разумно, но вие казахте, дайте малко време. Аз ще ви кажа, че Банев лежи 2 години. Без съд. Аз не съм адвокат. Той е необичан от хората човек, но защо той човек лежи 2 години без съд с вашия именно специализиран съд и специализирана прокуратура? Прощавайте. Това на къде отиваме ние тук? Него няма кой да го защити. Той не е любим човек на никого. Но е един от нас. Така. Как ще ми отговорите на този въпрос? 2 години. Лежи. Що? Мога ли да отговоря? Да. Разбира се. Много ви моля да отговорите. Вижте какво. Съдебната власт понякога ни се иска нещата да стават много бързо. Да имаме бързо технически експертизи, да съберем много бързо доказателства. Не, чакайте, той 2 години лежи в затвора. Ами разбира се, защото е задържан, защото има мярка за неотклонение. В тези случаи, в когато има мярка за неотклонение, естествено... Не, аз разбирам, че не лежи незаконно, само че не разглежда, не смята ли, че това е ужасно? Защо го държат? Да го съдат, де? Ако трябва и 20 години да лежим, вероятно, защото прокуратурата не е събрала абсолютно всички доказателства. Добре, вероятно, е защото да има много експерти. Моля? Да седи вкъщи, докато събере. А какво ще стане, ако той напусне пределите на страната? Кой ще носи отговорност? Сериозно ли искате да живеете в общество, което мога да ви разсудам и 2 години да ви държа, защото съм на власт? И какво ще стане, ако? Той има право. Това не е ли, не е ли въпрос към независимата съдебна власт и прокуратурата? Еми все пак към мнозинството в парламента, то прави тези закони, той им разрешил 2 години да държат човек без да го винат. Все пак аз мисля, че натам трябва да поставим въпрос. Георги Свиленски сега да включим. Ще говорим още нататък за всички тези работи. Заместник-председател на парламентарната група на БСП за България. Вие сега ще кажете, че този доклад е ужасен, нали? Тоест, вие трябва да кажете точно обратното на това, което госпожа Ахладова каза. Или ще ме изненадат? Не, аз ще кажа това, което БСП като партия и парламентарната група като група представляваща партията прави и говори повече от 3 години. Притесняваме четенето на доклада по този начин от управляващите. Защото ние чухме, че всичко е наред, че така е във всички държави, че този доклад не касае България, касае поредица от държави, които всичко насякъде е така. Но фактите са други. Ние 2 пъти искахме вот на недоверие по тема корупция. С мотивите, които ги има написани сега в доклада. Просто аз имам чувство, че доклада е преписал нашите мотиви от 2-та вота за недоверие и сега са представени като доклад. 80% от българските граждани, това ние го казахме преди 2 години, твърдят, че в България има корумпирано управление. 50% от бизнеса твърди, че участва в нагласени обществени поръчки. И това вече е факт и няма как нито министър Ахладова, нито някой от управляващите да го опровергаят, защото е написано в доклада. Обаче, вие чакате ли БСП, вие БСП, чакате ли протеста или Европа да свали Борисов, защото вие не може да го свалите сами вече толкова време и да го биете на избори? Вижте, ние не се радваме от това, което се случва. Ние не се радваме и на тези доклади, които идват. Защото те са притеснителни за България. Защото от тези доклади няма да страда само правителството. От такива доклади страда държавата. Страдате и вие, страда господин Райчев, господин Стойчев. Страдат всички български граждани. Защото следващата стъпка е спирането на европейски средства. Те европейците не са толкова така ларш, които да казват, ние ще ви даваме пари, а вашите управляващи да ги дават на приближение на тях фирми. Също записано в резолюцията. Това ние сме го казали преди 3 години, но вчера резолюцията на Европейската комисия казва, че в България управляващите дават на приближени фирми европейските средства. Че къщите за гости са направени от приближени на управляващите. Че се краде от обществени поръчки. Това ни притеснява. Няма как да ни радва. Няма как да ни радват протестите, които са именно заради корупция. Ние искаме хората да се преберат по домовете си. Искаме хората да работят, да изкарват пари. Обаче това нещо може да го направи само господин Борисов, като подаде своята оставка. Защото те протестират срещу корупцията. Срещу това, което пише в този доклад. И вие казахте, допреди 6 месеца твърдяха, че
повече доклади няма да има, повече мониторинг няма да има. А какво се оказа? Че корупцията е още повече. И още повече доклади, и още повече ограничителни мерки спрямо България. Това ни чака и няма как ние да се радваме като опозиция. Защо вместо да чакате протеста да свърши, не го оглавите? Или не можете? Не, ние протеста сме казали нееднократно. Няма да го оглавиме. На улицата има хора от цялото политическо пространство. Леви, десни, млади, стари, баби, деца, внуци. Ние сме до протестиращите. С тях сме, подкрепяме ги във всички дни. Защото това, което мечтаят управляващите, е БСП да отиде и да оглави протеста и той да приключи, разбира се, защото... Ох, толкова ли сте слаби? Не, че сме слаби, но... Такова самочувствие ли? Енергията на улицата, на хората на улицата, трябва да бъде събрана от всички, от целия спектър. Не може една политическа партия, която и да е била тя, да го оглави и не трябва да го оглавява. След като получи оставката на Борисов и на Гешев, тогава вече е мястото на политическите партии да кажат какво смятат да правят с управлението на държавата. И това ние го казваме нееднократно, вече сме го заявили. Сега, да ви попитам за БСП. Корнелия Нинова победи на вътрешните избори, победи на Конгреса и след това 6 души се отрониха от парламентарната група. Сигурен ли сте, че победата над съпартийци ви прави по-силни? Това не е победа първо над съпартийци. Това първо говоря за победата на вътрешните избори, след това победата на Конгреса, защото оттам изчезнаха всички критици на... Повечето критици, на госпожа Нинова. Не говориме нито за победа, нито за победени. Говориме за избор на председател на БСП и за избор на национални органи на партията. И това се е случвало 130 години и ще се случва сигурно още 130 години напред. И винаги в тия 130 години побеждава листата на ръководството в Конгрес. 83 000 социалисти са по избирателните списъци от последните избори. От тях 83 300, от тях 83 200 не са членове на Националния съвет, господин Василев. И те работят за БСП със същата енергия и със същото желание, с каквото всеки един социалист работи. Така че това, че 200 човека не са станали членове на Националния съвет, не може да бъде повод нито за сърдене, нито за да се чувстват победени. Побеждава БСП, побеждава с това, че си е провела Конгреса, че си е приела документите, че е дала визията за развитието на държавата. А това, че някой не е избран, не може и не трябва да бъде недоволен. И аз не приемам действията на тези колеги, които напускайки БСП, не напуснаха парламента. Защото зад парламентарната група има гласове, които са дадени за парламентарната листа на БСП. Те не са дадени за някой от тях като независими кандидати. Къде? Сега БСП винаги е била нещо като коалиция. Какво печелите, като я превръщате в нещо друго? Като я стягате в юмрук? В какво друго я превръщам? БСП е била винаги партия масова, партия демократична. Но партия... винаги е била нещо като коалиция, в която всяко различно мнение е имало ценност. Да, и ще продължи да има. Так. Да, и ще продължи да има. Без председателя на ПЕС, без председателя на ПЕС в Конгреса. Ами вижте, разбира се, че пак казах, всеки един социалист може да работи за идеите на партията, бидейки не член на Националния съвет. Било то и председателя на ПЕС. Ви отричате ли, че бяха отстранени тези хора с нареждане да се гласува за техните? Нито е имало нареждане. Нито е имало забранителни списъци, както четох. Нито е имало някакви обструкции. Това е волята на 920 делегата на Конгреса. И всеки, който твърди, че има такова нещо, обижда не председателя, не новия национален съвет, обижда тези 920 делегата, които 2 дни работиха и гласуваха, за да излъчат този национален съвет. Къде в политиката виждате приятели, тези, с които бихте управлявали напред, заедно, след едни бъдещи избори? Къде? Приятели виждаме в българските граждани. Тези, които ще ни подкрепят. Хубав отговор. Знам, че ще ми отговорите така, но с кого бихте управлявали? Искате да ви кажа партии. Това е въпроса на всеки, във всяко едно участие преди изборите. Да. Но, пак казвам, ще управляваме с тези, които не искат корупция, не искат да крадат от обществени поръчки, не искат да злоупотребяват с власт и искат да подкрепят нашите документи, нашата програма за развитие на България. Именно тази, която написахме и направихме преди 3 години, визия за България, доработена, актуализирана, сега в предизборната ситуация може би още ще бъде подобрена,
искаме здравеопазване, което да не е търговско дружество, искаме образование, искаме екология. Тези неща, който седне с тези приоритети да разговаря с нас, разбира се, стига да не е част от мафиотското управление на държавата. Добре, ще размерим реплики. Нека да видим кратък ключов отказ от интервюто с германския посланник. После ще продължим и с социолога Андрей Рачев и политолога Стойчо Стойчев. Бъдещето на България, политически и икономически, се решава от българите в България. Точка. Вярно е, че България е член на Европейския съюз. Сега цялото интервю ще видите само след малко, но въпросът ми е защо българите не вярват в това? Защо те мислят упорито, че българските въпроси се решават не в София, не в България, а в Берлин, Москва, Вашингтон, Брюксел, включително и с доклада? Защото така ни е политическата култура. Тя не е участническа. Ние сме малко или много урисани да бъдем и географски, и културно в един свят, в който се мисли опортунистично за това, че върховенството на правото е някакси неизбежна крайна точка на нашето цивилизационно развитие. Напротив, ние малко или много, и тук ще взема повод и от предишните изказвания, ако трябва действително хората да бъдат недоволни от политиците за състоянието, в което се намират, то първоначалник на всички беди, може би, в политиката е свети цар Борис Михаил, който цивилизационно ни е поставил в семейството на православните християни. Оттам нататък ни е тласнал към византийската, ако искате, традиция в администрирането на публичните дела, от което проистичат и нашите съвременни, ако щете, проблеми. Нали не посочвате православието и нашата идентичност като вина? Не, казвам, че ние сме културно принадлежащи към друг тип цивилизация, не към протестантските общества, в които представителната демокрация и върховенство на правото еволюционно и естествено са се развили, са се наложили като управляващи рационални принципи. Ние имаме друг път на развитие. Проблемът при нас е, че ние като малко като ориенталските общества, привидно и малко лицемерно, твърдим, че се стремим към върховенство на правото, като всеки един от нас, малко или много, живее в тази система и тя му харесва такава, каквато е. И това, от което ние се оплакваме, всъщност, имайки предвид по справедливост, е, че някакви тарикати живеят по-добре от нас и ние сме се минали. Дали? Горе-долу за българи на най-големия кошмар е да не се мине. И проблемът му с корумпираните хора е, че някой всъщност е по-хитър от него и го е надхитрил. Видите ли, за това ние страдаме в крайна сметка. Това, разбира се, не изключва, че в България има и хора, които автентично мислят и разбират върховенството на правото в онзи западноевропейски или северноевропейски смисъл, в който то се представя. Господин Райчев. По-дълбоки са корените, според мен. Да не се връщаме съвсем назад при цар Борис I. България 45 години живееше с назначено от Москва управление. Без всяко съмнение. Тук не беше станало като в Югославия национална революция. Титул не беше назначен от Москва. Той си е сръбско, хърватско и така нататък произведение. Тодор Живков беше ставленик. Причините са много. Към това се добави след това втори етап, при който Европа лицемерно казваше, ние сме неутрални, но реално поддържаше една част. Поддържаше СДС, просто казвам. БСП страшно дълго беше без диалог, беше сочена партия и още всички мислеха, че тази работа ще свърши. Но не свърши и тогава БСП започна бавно да се интегрира и от съвсем скоро, от как така някакси Европа промени този курс, нашите социалисти са признати за европейски социалисти. Но в началото не беше така. И те казваха, ние сме неутрални, но фактически с всичко, с ресурси, с мнения, с хора, с всичко помагаха само на едната част. Тоест, това, че другото управлява, не беше илюзия. Нещо повече. Съвсем скоро Европа каза, вие сте мошенници, спираме фондовете, Орешарски лъже. Това бяха баварците плюс Народната партия. След като щом Орешарски падне, казаха, вече не сте мошенници, вече ви ги даваме. Какво беше това? Това беше груба намеса в бъдещите вътрешни работи. Тоест, ние, понеже изглеждаме, това е извода ми, понеже изглеждаме непълноценни и понеже, за съжаление, господин Василев, се държим като непълноценни, те се бъркат. И ето сега гледайте. Навика, Волгин очудно се не го каза, навика и Волгин много... Цял серия NGO-та има като само от това живеят, да правят доноси за България.
как комунистите, как фашистите, как са педерасти, извинете, гейовете и така нататък. А сега социалистите направят същото? Абсолютно същото. Пак, отива, оплаква се Елена Йончева, няма нищо против, нямам, даже обратно, аз харесвам. Тя ходи, оплаква се, разбавя България, няма демокрация. Тоест, вместо си решим въпроса, ние пак тичаме там. И как няма да се държат така с нас? Кой холандец ще ходи в Германия да каже, хора в Холандия има проблем? Как така? Холандци си решат. Много холандци ще кажат. Абсолютно много холандци ще кажат точно това. Ще идат в Германия да се оплакват на канцлера Меркел? Абсурд. Ще кажат пред целия свят. Не, бе, те могат да го кажат пред целия свят, ама няма да ходят за помощ. Ние вместо си решим въпроса, ходим, моля другарко, набийте Иванчо. Господин Райчев, може би ще се съглася с вас, но Елена Йончева преди 2 години... Не, съжалявам, че точно не е. Дадохте примера, но то е много подходящ. Преди 2 години ние внесохме искане до Агенция Пътна инфраструктура с сигналите за некачествените ремонти по пътищата. 2 години чакаме АПИ да разреши да се направят тези проверки. Изкараха цялата строителна техника срещу депутатите от БСП. Направиха протести. Какво друго да се направи, освен да се каже на тези, които дават парите, да спечелите изборите, че в България да тези пари се крадат. И за това да Елена... спечелите избори, да ги смените. Госпожо Оклада, нещо ще кажете ли вие по въпроса? Да, аз ще кажа това, че лично и като български граждани, и като човек, някак не мога да разбера какво значи да отидеш в Европарламента и да гласуваш резолюция за собствената си държава и да си против. Какво означава това? Това в Европейски съюз няма никакъв проблем. Вижте, аз съм била в Европарламента и когато има проблем с една държава, всички депутати, независимо от кое политическо семейство идват, те се обединяват като едно. Аз лично, ако някоя друга политическа партия или някое друго политическо семейство спомага за приемането на определена резолюция, да, но когато нашите евродепутати казват, ние повече от година работим за приемането на резолюция, аз лично не го разбирам. Германските зелени се... Да, госпожо министър, но Борисов, когато беше в опозиция и падаше в Русия, правеше абсолютно същото. Абсолютно същото. Вижте, такова нещо аз не съм разбрала, че има. Български евродепутати са там за да защитават българите. Те не са там да защитават управляващите. Те с тази позиция защитават България. Те защитават българските граждани. Тази позиция не е срещу България. Да. Това, че възприемат управляващите срещу тях, напротив, за това са те там да ни защитят. Да ни защитят от това корумпирано управление. И някой трябва да го каже. И аз се радвам, че Европа вече го вижда и свалят това доверие от Борисов вече международно. Изолиране този човек. Едно изречение. Едно изречение. Защо съответно не се предложат съответните закони за борба с корупцията? Къде защо? Да се предложат тези закони? В Народното събрание. В Народното събрание не се занимават с това. Народното събрание, господин Борисов не е идвал 6 месеца. Добре, нека завършете. Да кажа едно изречение, не е мое. Кажете. А на Петко Каравелов. Ситуацията е ужасна. Петко Каравелов е арестуван, безобразно арестуван, бит. Това бъдеска мисля председател в Черната джамия, между другото, пускат го и той излиза пред западни журналисти. Наистина западни журналисти. И на въпроса биха ли ви, той казва, в моето отечество не бият. Лъжи. Но защитава България. Значи това е единствената за мен морално приемлива позиция. Да, обаче... Ние да си решаваме нашия въпрос. Днес в един текст Калин Донков атакува точно тази позиция, припомняйки какво се случи с децата, на самия този Петко Каравелов, с двете му дъщери. Едната съпруга на Йосиф Хербст загина, търсеше мъжа си загинал в България. Другата и така нататък. Да, може би точно защото беше премълчал да не се изложим пред чужденци. Не, това не е да се изложим. Ние сме самостоятелни и силни, значи тази позиция. Ти няма да ми решаваш въпросите. Аз имам семейство, аз го управлявам. А другото, ние сме слабушковци, нещастници, елате да ни оправите. Това е по дефиниция си отишъл. Ти вече си загинал, като си казал такова нещо. Добре, аз искам да видя. Очертава ли се нов победител от миналата седмица? Питам това. Стойчев. Очертава ли се нов победител на хоризонта? Вижда ли се такъв? Не мисля, макар че преди няколко седмици, може би до преди месец, като такъв се очертаваше Слави Трифонов, защото се забазваше нали, неутралитет.
Той все още го пази, между другото. Мълчание. Излъчва своите послания през своите си канали, но не участва в голямото меле. Както се казва, защото може би българското общество е много вярно на така поговорки, принципи. Те са извлечени от практиката. Двама се карат, пък третия печели в крайна сметка. В политиката българската, поне през последните 30 години или в тези 20 години от тях, които аз наблюдавам активно, печелят външните играчи, защото прав е господин Свиленски, като казва, хората не искат вече това корумпирано управление, ама хората под корумпирано управление разбират всички, които са в парламента. Всички партии, които поне скоро са били в управлението, носят, ако искате, този печат. И затова винаги в България доверие, подкрепа печелят извън парламентарни политически субекти. В момента, в който тези извън парламентарни политически субекти се впрегнат в някакъв вид разговори или дебати с парламентарните, седнат на една маса с тях, те вече губят репутационно, имиджово и електорално в крайна сметка влияние. Вие виждате ли го, господин Райчев, някъде в далечината на бял кон? Бъдещия голям победител. Изключително сложна обстановка ще възникне в България през пролета. Изключително сложна. До някъде, с места работа, изборите почти се състояли. Разбира се, количествено народът ще размества това, което ще казвам, но приблизително ще ви разкаже какво как ще свършите избори, ако не се случи нещо голямо. Политиката не трябва да се... ГЕРБ 60, депутата говоря, БСП 60, депутата, всичко това е плюс-минус. Трифон нещо като 40, ДПС нещо като 30, Христо Иванов нещо като 25. Това са, както виждате, 5 партии, които 60 и 120, 160. Остава място за една партия, тя дали ще влезе или не, зависи от Мая Манолова и от родното трио. Ако се съединят, ще влезат. Ако не се съединят, няма да влезат. Тоест, горе-долу изборите са състояли. Вие в изредените чувате ли възможност да се управлява стабилно? Никаква. Не. Никаква. Абсолютно никаква. Защото ситуацията... Те протести бяха сигурни, че ще съборят правителство. Правителство беше сигурно, че ще спихнат протестите. Нито едно от двете не се състоя. Ама това не е състояние на правителството и протестите, и на БСП, и на ГЕРБ. Това е състояние на хората. ГЕРБ не е Бойко Борисов. ГЕРБ е милион души. Господаватели. БСП не е Корнелия Нинова. Това е 700-800 хиляди души. И тези хора са така нагласени един спрямо друг в момента, че е пад. То затова там никой не побеждава. Затова Бойко Борисов няма да може да ходи още дълго на работа, а тия дълго време няма да могат да съборят. Защото такава е настроението на хората. Ако не беше така, на улицата са 200 хиляди души, правителството си отишло. Или на улица 5 души и протест няма. Но не е така. Има едно, значи, много особено напрежение в нацията, което ще избие в парламент, който 60, 40, 30, 25, 20. Как става? Изключително сложна ситуация. Наистина сложна ситуация. И главното, което трябва мене купитите, е леко да се успокоим. Леко да се успокоим от двете страни. Е, това възможно ли? Ами не, ще ви кажа защо. Аз мислех, че е възможно, а после гледах Тръмп и Байден. И Байден и виждам, че не е възможно. В цивилизацията ни като такава има едно страшно, от коронавируса мен ако питате идва, т.е. смисъл той го стартира, едно страшно вътрешно напрежение, клокочи, ама клокочи. Все едно делиме, не знам какво, разбирате, една ненавист, която граничи с стрелба. А няма въпрос. Защото какви три въпроса разискват? Голяма работа. Мигранти. Страшно нещо. Гейове и прочи. Страшно нещо. И климат. Това са въпросите, по които се карат. А се карат като че ли делът живот-смърт. Нито за пари се карат, нито за класи. Удивителна работа. Знаете ли какво следва от това? От това следва, че тези три въпроса са фалшиви. Че под тях нещо дреме. Истинско. Не искам дълъг разговор и не искам да говоря какво. Нещо истинско. И ние се караме за фалшиви неща. Все едно, разбирате, един кораб, на който се караме за японския сервиз, който ще обядва от него, а той потъва кораба. Такова чувство добил. Искам да видя господин Стойчев и неговата прогноза. Разбира се, това са субектите, които и господин Райчев очерта, но остава и още един неизвестен. Това е президент, какво прави, под каква форма той ще се ангажира с президента, с парламентарните избори. Става въпрос за Радев, да. Защото вече имаше немалко податки, загатвания, че
В третият етап на неговия конституционен проект той ще покаже тезисите, за които стои, и една политическа сила, и пък хора, инициативни комитети, комбинация от неща, ще припознае тези принципи като свои и съответно той пък ще ги подкрепи на предстоящите избори, които според мен той вече е приел, че ще бъдат по редовно му март месец. И тогава всъщност според мен хората, които стоят около и са генератори на тази идея за президентът Радев, целят в една патова ситуация, в която имаме изравнени сили между ГЕРБ, БСП, Слави Трифонов, ДПС. Всъщност той да влезе и като нещо ново, както се казва жаргонно, да избие рибата, да събере някакъв вид протестен вот, ако щете, антивот, и да формира след това ядрото, около което да бъде следващото управление. Аз мисля, че който смята, че Радев ще прави партия, го смята с глупак. Той не е глупак, очевидно не е глупак. Човек е изведнъж доказа огромна сила, упряса на народни инстинкти, използва най-силното си. Неговите противници го подцениха, те мислят да го смачкат, нищо не можаха такова да направят. И какво е Радев, те първо ще виждаме. Тъй като в такъв парламент ролята на президента е огромна. Огромна. Но в крайна краища властта си е в парламент. А може ли да се откъсне Нинова след тези победи? Откъде? Напред? Напред. 120 депутата. Сериозно ли говорите? Не. Не казвам чак 120, но да излезе над ГЕРБ. Може, разбира се. Може да победи в изборите. Абсолютно може. Сега вижте, Нинова следите 4 години не е това, като гледахме първите 4. Много се надявам, че не е. Защото първите 4 тя направи нещо, от моя гледна точка, не е въпросът дали е допустимо или допустимо, а много неизгодно. БСП не е партията, която може да стои с този пръст. Така. Те просто не са хората, които могат да обвиняват. Тъй, поради въпросите 45 години. Тя обаче застана в тази поза. На два пъти, между другото, за малко да спечели изборите, но щом хората виждаха пръста, ги губеше. Просто БСП не е онази, която може да се кара. Тя е правена от Лилов и Луканов, тя е правена по съвсем друг начин. Тя е правена за консенсус, за отстъпки, за вечно поемане на някакви вини и така нататък, и да участва в правителство. Линова махна това, нямаме комплекси, стоим така. Това не може да доведе до властта на БСП. Сега, Нинова беше в обкръжение. Тя беше заобиколена от истински врагове, които непрекъснато торпилираха. Сега е свободна. Може би ще смени политиката. Това при нейния характер е трудно, но в крайната политиката е въпрос на интереси. Само да завърши. Да. Но който да е първи, БСП или ГЕРБ, между другото, ако Трифонов продължи да расти в този темп, и той е кандидат за такова нещо, но едва ли, значи който да е първи, все едно. Тъй като трябва да правиш тройна, а може би четворна коалиция, разбирате ли? Господин Стойчев? Нали, ясно е, че госпожа Нинова убедително вече укрепява позициите си в партията, но тя електорално се е тествала и модела, който тя предлага електорално е проверен. И ако БСП мине ГЕРБ на следващите избори, това ще бъде по вина на ГЕРБ, а не по вина на госпожа Корнелия Нинова, защото тя този таван, ако искате, не може да го надскочи. Българите, каквито и... Извинете, господин Стойчев, вие казвате, не ЦСКА ще стане шампион, а Левски няма да стане. Това не е правилно. Въпросът е... ЦСКА ще стане шампион, ако бие. Така е, но въпросът е, че не е в нея оръжието. Оръжието е по-скоро в опонента. Дали ще загуби много, или пък ще загуби малко, или пък няма да загуби, но не е в нея. Защото, българите... Знаете ли какво разказвате вие? Значи имаше един вид, който ми разказах, като постъпих на работа като журналист във вестник Отечествен фронт, между господин Василев, преди много години. И те ми казаха, пропаганда се прави така. Айзенхауер и Хрушов, Айзенхауер американски президент и Хрушов руския, се състезават. Айзенхауер печели. Във вестник трябва да пише. Хрушов втори, Айзенхауер предпоследен. Значи това ми разказват. Значи, в момента републиканските шампионати в България са така, нали? Станах втори от двама участници. Предварително разказ, че БСП да спечели, не печели, не е правилно. Но казвам следното. Тя няма потенциал да развива БСП повече от това, до което е докарала. И то не зависи от нейните способности вече, от това, че в България един политик, като се задържи известно време на политическата сцена, неговият потенциал да расте естествено бива ограничен, защото ние губим интерес и си харесваме следващия, така на следващия. Да завършим всички с отговор на един въпрос. Мисля, че Андрей Райчев го постави, като нерешим. Как да се върне спокойствието? Оттам как да се върне доверието на българския гражданин към политиката и към справедливостта? Може ли да се отговори с една дума на този въпрос? Не. Аз абсолютно се дам. Избори. Избори и избори. Край.
изборите е повикване на началник, големия началник, народа. Той казва, ти там, ти там. Спокойствието е настъпило вече. Точно така, демократичната държава има един единствен уреден метод, по който се сменя управлението. И това са изборите. Не става чрез натиск отвън, защото протестът, колкото и да е многолюден, пак не може да претендира, че представлява законодателя или пък представлява всъщност суверена народа. Затова избори в такива държави като нас фрагментирани се правят много често, всяка година, през година, през две. И това е единственият начин, по който да се нормализират нещата. И тя италианизация. Или пък холандизация, или белгизация. Ако не е такава съдбата, да. Най-лесният въпрос, който съм задавал господин Василев от участието е този. Спокойствието има една дума. Оставка на правителството. Госпожо Ахладова? Консенсус. Аз смятам, че този, който успее да постигне консенсус и баланс в отношенията между институциите и в отношенията между партиите, той ще спечели. Ами, благодаря ви. А ние продължаваме с германския посланник Кристоф Айхорн, защото точно преди 3 десетилетия Германия направи това, което дълго преди това изглеждаше невъзможно – да се обедини. Капутшафта. Господин посланник, 30 години по-късно единна ли е Германия? Националният ни химн започва с думите единство и право и свобода. Най-важни ценности за нас като демокрация, както и за всяка друга в Европа и в света. В социологическите анкети хората в Германия казват: чувстваме се единни, знаем, че живеем в правова държава и се усещаме свободни. Ако питате по-прецизно, ще забележите и разлики между града и селото, по-богатите и по-бедните области, хората с добър шанс за професионална реализация и тези от старите индустрии, стоманодобива. А това значи, че трябва да полагаме усилия единството да се задълбочава. Има обаче неудовлетвореност у източния германец. Вие, като западен германец, можете ли да я разберете? Или ще речете, абе остави, това са остатъци от комунизма? Роден съм в Хайдълберг. Отраснах в Бавария. Западен германец съм. Представлявам обединена Германия и то от цялото си сърце. Следвах в Берлин, докато там още стоеше тази... Но ходех често на изток, в Потсдам, в Дрезден. Родът на майка ми е оттам. Това е важно. Лично да разбереш какво означава животът да се промени из основи. Това се случи в Източна Германия, в България. Да, според анкетите, източните германци се чувстват добре в обединена Германия. Но ако продължите с въпросите, ще чуете за разочарования и загубени работни места. Животът е станал по-сложен. Определяш го самия ти, не някаква партия. Това е голямата промяна. Няма съмнение, дефицити има. И трябва да говорим за тях. Но има ли изток и запад в Европа днес със стена между тях? Ето, канцлерът е от изтока, един предишен президент също. Това не е ли козметика, която прикрива разделението? Не, стената я няма. Няма и психологическа стена. Стена няма и в Европа. Има обаче различни биографии, различен опит, национален, културен. И затова е важно ние, от европейското семейство, да си говорим. Ние, германците, можем да се поучим от българския опит. И обратно, ние се опитваме да допринесем със своя. Сега Германия председателства Европейския съвет. Какво обаче е реалното място на Германия в Европа? Според някои, Германия се ангажира прекалено малко. Според други, прекалено много. Ние сме страната с най-голямо население в Европейския съюз. В центъра му сме. Никой няма толкова много съседи. Това ни отрежда особена роля.
Всеки от Съюза обаче дава ценен принос, когато всички се съберат около масата в Брюксел. В една реч за Европа, федералният канцлер Меркел казва: не е толкова важно дали някой е по-голям или по-малък, или дали е в Европейският съюз по-отдавна или по-отскоро, или има в сметката си повече пари или по-малко. Това са фактори, но не са решаващи. Решаващият фактор е с какво основно разбиране се събираме в Брюксел. Какво правим за единството на Европейския съюз, за общото ни бъдеще. Тук на България се пада много важна роля. Ние, германците, имаме да изиграем своята. Но много българи споделят друго основно разбиране, че много неща за България се решават в Берлин. Това какво е? Истина, мит или оправдание? Мисля, че това е едно голямо неразбиране. Мислите ли? Бъдещето на България, политически и икономически, се решава от българите в България. Точка. Вярно е, че България е член на Европейския съюз. Всички ние, включително Германия, сме му възложили определени компетенции, например търговията. Как да запазим отворени границите си за свободна търговия в сегашната криза с коронавируса? Този въпрос се решава от Европейския съюз. Не от Берлин, не от София, а от всички нас заедно в Брюксел. Така разбираме ние Съюза. Но има и общо европейско разбиране за гражданското общество. Ето, подкрепя ли сега Германия протестите в България? Или пък Меркел подкрепя своя колега Борисов? Ще повторя, че политическото бъдеще на България се решава от българите в България. Но вие се ориентирате в него, нали? Естествено, следим ситуацията. Дискусиите в политиката, в икономиката, в медиите и в гражданското общество. И изпращаме информация, но не се намесваме. Ясно е, че ние всички в Европейския съюз споделяме общ каталог на ценности. Демокрация, правова държава и свобода. И свобода на медиите. Възможност за всеки гражданин да постигне нещо в живота си. Тук всички сме на едно мнение. И това е важна част от съображенията, когато се дава оценка на събитията в България. Ако нещо с този каталог на ценности обаче не е наред, какво правите? Казвате го публично или, както споменахте, просто си предавате информацията в Берлин? Част от задълженията на един посланник е да поддържа връзки на доверие с всички обществени групи в държавата, в която работи. Често ходя извън София. Разговарям с най-различни хора – студенти, еколози, ветерани. В София разговарям с президента, с премиера, с депутати. Така се формира картината. Важното е, че тези разговори са заредени с доверие. Когато в Германия падна стената, а в България започнаха промените, имаше ли някаква обща грешка, която можехме да избегнем заедно? Ще започна с положителното. Споделеният исторически опит. Тук казахте, 45 години стигат. Ние, германците, преживяхме същото, когато падна стената. За нея беше всичко. За нея работим всеки ден. Разбира се, имаше и грешки преди 30 години. Някои мечти се оказаха илюзии. Бившият ни президент Йоахим Гаук, когато споменахте, произнесе прочутата фраза: мечтаехме за рая, а попаднахме в Северен Рейн-Вестфалия. Тоест, ежедневието е по-трудно от това, което човек си представя с чаша хубава ракия в ръка. Но като цяло, опитът на Германия е много положителен. И когато разговарям с многото си български приятели и обикалям тази красива страна с отворени очи, виждам, че кривата на развитието върви нагоре. Това е важното. А вас какво ви изненада тук? Много неща ме изненадаха приятно.
Още като кацнах на летище София, видях сградите на Луфтханза, Шенкер, DHL. Крупни германски инвестиции в България, стотици работни места за българи. Друга положителна изненада бяха огромните културни съкровища тук. Първото ми пътуване беше до Варна. Посетих археологическия музей. Стоях очарован и онемял пред златните съкровища, изложени там. Откривам минерални извори и курорти, откривам приказно червено вино и нагласям вкуса си към него. Много положителни открития. Днешната панорама завърши. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.